Льохмани, разбирате ли нещо от спорт? Не знам, разбираме ли? Само в петъците. Ами направете подкаст тогава. Значи, тримата специалисти ще излезем на терена. Това го сложи? Не го сложи. Тише. Това ще го оставя. И ще ни свалят за цензура. Хубаво да е. Слово такова запис. Експлисит контент. Такова... Така, Добре, Любо ме псува. Да почваме. Чакай да е. И той е почнал. И Любо псува в ефир. Ма ще го замаскираме. Давай. Маля, дали да му слова такова, не бе, червена точка. Червена точка. Експлисит контент, аз си Да, казвам. бе. Защото Любо псува. Няма да штракам с микрофона. Хайде, давай, Любо, откривай. Ти си нашия... Не, Ваня, ти ще откриеш, защото ти си Що човека, аз? поради който нямаше подкаст един месец. Да, заради тебе нямаше подкаст. Да, един да ви месец, кажем. Иване. Добре. Да, заради Хубаво. него. Добре, Айде, ще го откривай го. запомня това. Ванката реши, Добре, това е кой епизод? Осми? Ванката реши да си се прибере във Варна, да си лежи. Само да Да кажа, си че вие ходи бяхте по тук и плащата. можехте да запишете подкаст. Но... Ама то не върви. Не върви. Какво викаш, Ванка? Нещо не се чува в записа. Какво викаш? Какво викаш? Пусни Валя ми. ми спира микрофона. Какво? Абе, то що Нещо не говори, бе? прекъсва. То що не Добре, говори? айде да пусна. Какво? Айде микрофона. А? Анчето. Айде, дай почва. Здравейте, драги слушатели, отново. Това е кой епизод? 8 Осми. се пада? Да, 8 епизод. След Един месец почивка. няколко седмици, не стана един месец. Няколко седмици ваканционен режим. Да, Малко море, малко почивка, малко... алкохол, малко туризъм. Да. Не се издава това. Физкултура, спорт, туризъм, здрав и бодър организъм. Нека се завърнем в тази си реалност тук, където... Ами, Такова, епизод 8 на тримата специалисти. епизод Да. 8. Епизод 8 и да започнем с българските евроучастници, Нещо а? говорим с Бър. Да, Защото, какво е днеска, какво е Левски? Не, записваме подкаста в... На 7 август, четвъртък, в деня на матча на Левски Сабах. Да, демек днес е Левски игра, празник е. Така е, Левски празник. европейски. Добре, като сме казали. какво Левски. мислите за Ванка, виж Какво се. мислите за Ти матча? днеска в чест на вчерашния матч на участника ни в Шампионска Само с- лига си на зеления микрофон. Да, с зеления микрофон съм. Да, Лудогорец. Лудогорец. Добре, дай първо през Лудогорец, защото бяха Да не забравяме миналия... Лудогорец, да. Миналия... Лудогорец мисъл, С нощи Направиха 0-0 с Ференц Варош. Да, Ференц Варош. Доста трагично играха, няма да лъжа. Аз гледах някаква част от мача. Аз гледах целия матч и не бих казал, че е било трагично. Според мен трябваше да ги бият. Мисля, Лудогорец, и нали? не, Ференц Варош трябваше да бият Лудогорец. През първото по време. И мисля, че засадата не беше някаква, кой знае какво засада. Не, засада си беше. Добре. Засадата при гола Добре. на Ференц Варош си я имаше. Но Лудогорец през второто по време, особено в началото, имаха няколко ситуации. И ако Кайло Видал беше решил да подаде, а не да си прави индивидуални рейдчета, можеше да се стигне до нещо много по-опасно. Имаше един удар на Ивайло Чочев някъде към 60-70 минута, който мина над градата и... Да. И градата на Ерик Маркус. Да, също Маркиус, градата Маркус, Маркус, не знам, Ерик Маркус, да. На Ерик Маркус градата също, да. Много хубаво положение. Отмениха Да. гол на Ференц Варош, да не забравяме. Да, така е, но Така че... имаше да. си засада, Но свириха си я, да. отново можем да заключим, отново да потвърдим, че Лудогорец е в лига, в собствена лига. Мисля, наистина има Няма Лудогорец кой да и ги всички докосне. останали. Няма кой да ги Наистина. докосне. Левски играят добре, но не могат, няма как. Според мен, нищо, Няма че нищо съм общо. за Левски и не смятам, че... Да, ЦСКА за... Да. и тази година тръгнаха толкова трагично също. Не, бе, ЦСКА ще... Как е Любо? Опа, Вало, внимай малко, гав с е. техниката. Аз. Какво да кажа? Дайте сега не ги коментираме ЦСКА, тук сме После събрали... ще Да, стигнем до ЦСКА. да То по-хубаво да коментираме Всеки- Хебър, те все пак имат една победа тази година. Няма, вижте сега. Нали, всеки път се базикаме с Любо за нещо с ЦСКА. То това стана традиция вече. Да. Да, трябва да стигне до ЦСКА, няма как. Той Любо постоянно казва, че само ЦСКА ми е в устата. Да, така е факт. Защото си им фен. Не, знаеш ли, що ЦСКА му е в устата? Защото някакво да каже за Ливърпул, за това е. Мани ги Ливърпул, те Аз са нищо ясни, не те са казвам. слаби. Аз нищо не казвам за Ливърпул. Много силен отбор Не. ще видим. Добре, дайте се Добре, върнем така. сега. До тази тема ще стигнем по-нататък. има Нека да я време. прескачаме от тема в тема. Да. Та сега, Лудогорец.
Оставиха всичко за втория матч. Да, но според мен втория матч Играят в Унгария. играят в Унгария, знаете, Ференцварош имат много хубав стадион и почти винаги си пълнят, особено на европейските мачове си пълнят стадиона. Ще видим. Аз съм от феновете оптимисти по принцип Да, на български футбол, така че Аз се надявам. винаги съм... Надявам се да стане, защото реално жребий им отреди преодолими съперници и имат реален шанс да стигнат с до Шкендия или Карабах, но Карабах биха. Карабах биха първия мач в Македония с 1-0. Да. И наистина два преодолими съперника. Сега ще видим нали, какво ще се случи следващата седмица в Унгария. Но отстранят ли Ференцварош, според мен имат наистина огромен шанс да стигнат до основната фаза на Шампионската лига. Да. То път И обаче което ще е няма много Алекси яко. Сукачев да вика Моци! Знаеш, едно я колко имаме Всякакво- представител в... Всяко вече ще има. Вердон. Особено е паралелно, но все пак Лудогорец не са това, което бяха преди няколко години. Паралелно Да, със свалиха сигурност. нивото, но това е главно, според мен, заради липсата на конкуренция в България. Понеже Така е, факт. доминацията 15 години вече близо, 14, нали? Тя най-вероятно и тази година ще бъдат шампиони, Да. така че 15 години, да кажем. грубо. За мен са зад Левски. Така е. В Това е момента са факт. втори. Да, Заради така гола е. Това е разлика. факт. Но мисля, че отново ще станат шампиони. Но въпреки това, аз съм оптимист. Нали? Но да, заради липсата на конкуренция в първенството и нормално да им се свали качеството и на тях. Защото много добре спомняте за този отбор на Лудогорец, който играе в Шампионската лига с Марселиньо, Вандерсон, Сисиньо, Естествено, Джоди Да. Лукоки. Те наистина имаха Стоянов. невероятен отбор. Постоянно, да. Невероятен отбор имаха тогава, но и всички помнят този гол на Месют Юзил Да. Той Месют Юзил казва, че това му най-хубавия гол в кариерата му, да. И баш срещу български отбор. Това е тази работа. Не, Лудогорец имат наистина реален шанс. Честно казано, според мен лично имат Не, въпреки че не. От българските отбори нямат най-голям шанс, според мен, за продължаване в турнирите. Кой има? Кой има? Левски Ах, да срещу имат Азет по-лесни. Алкмар отиват после след това. А Левски, да, не, ах да имат по-лесни съперници. По принцип погледнато, но това вече Погледнато, сега да, да, но- не са от Въпреки, Кажи че кои много са добре играят. съперниците. На Арда съперника е Сложен въпрос ми задаваш. Днеска играха с то полския, как беше? не полски. Не полски, какъв Днес беше? играят с Литовски, Жалгирис. Калнос Жалгирис. Да, Кално Да. Жалгирис. Кално Жълто два. Жалгирис, да, извинете. Кално Те Жалгирис. са като ЦСКА-та. Горе-долу. Да. Кално Жалгирис и Жалгирис. Като ЦСКА е София. ЦСКА 1948, да. Не, сега това в кръга на шегата, не знаем. Аз поне не съм информиран за там ситуацията каква е, така че няма да. Това е абсолютно. в кръга на шегата. Ситуацията е, че има друг отбор, който Да. е Жалгирис Вилнюс. Да. Жалгирис Вилнюс Може, аз затова И, казвам в кръга а, на шегата. Нали? Разбира и се. реално Литовската футболна федерация първоначално не е позволявала да има два отбора с едно и също име. Жалгирис. Аха. И заради това са станали Ето, и, Да Морино. и заради това Да. са станали Кално Жалгирис. Да, ясно. Добре, Марсилово, за разяснението. Няма защо. Той, Ванка. защото днеска го чета за това. Не, че го четох, просто от една от емисиите на нова телевизия го видях, спортната. Да. Да, пък Левски играят днес с Сабах. С Сабах. Да, с Сабах. Азербайджанския Сабах. Вало, моля те, остави пасианса. Моля те, остави пасианса. Подкаст записваме в момента. Това момче. също ще го изрежа. Няма да се знае, че играе. Стига да. Добре, Така, доставям го. оставям. Сабах играят, ако преодолеят Сабах, отиват на Азет Алкмар. Там мисля, че... Там приключва филма. Въпреки, Там ще идем на аз матч. смятам, знаеш, то няма да има билети, Варо. Ние мога да искаме, ма искахме и за това. И за сега за... Старецка, че ти за Сабах. Сабах ми каза 2 дена преди матча. Как искаш да има билети? На мен Докато ми там ще на ги мен ми вземем. хрумна тогава. Там ще ги Добре, вземем такова. Но аз не мисля, че ще успеем да се вземем за Азет Алкмар, но това е друг въпрос. Ако стигнат до там. Ако стигна до там, Те разбира се. според мен ще стигнат. Защото, бият. защото все пак историята помни много големи издънки на Левски. Да, е, ама Защото все пак Така е. има един български отбор, на който прякора му е Евроидиот. те поне стигат в Поне европейските играят в турнири. Европа. Майко. Добре. Като го заговори за билети, днеска излязоха за... О, да. тези Между с другото, Испания. да.
Аз въобще не Да, съм... официално. Тотално Да, забравих 150 за лева е това. билета. Колко? Колко? 150 лева е за За сектор. За кой? Майко! За кой за? За сектор. Тия не са наред. Не, това е... Хубаво, ще го гледаме по телевизора. Майко мила. 150 лева няма. 150 лева. 60 лева са за Б и за Г. А за В сектор са 100, нали? Да, мисля, че да. Човек, това не извиняй, не, това това не Добра е реакция. това не е нормално. Всички знаят в какво състояние е националния стадион. Казах ли ви? Аз казах ли ви, че, Да, ти си го каза много че отдавна. ще това. вземат някакви страшни пари? Да, със сигурност. В смисъл, Не, не, че не ще вземат, го а ще направиха сложат така. такива цени. Да. Те го направиха така да накарат хората реално наистина да си купуват пакетните билети. Защото Безумно е, наистина. по-изгодно им излиза, но пак. Не си струва изобщо. Не си струва, не си струва със сигурност. Това 150 лева. Не. Това са 5 фигурки, Въпреки, не че лайна. реално погледнато, нали, ако гледаме от тази страна, че нали, средноевропейски матч да отидеш в днешно време, си е горе-долу толкова. Нали, 70-80 евро ще. Да, ма едно е... Но тук имаме фактора стадион, защото първо, ние като щяхме да ходим на Милан, нали, те бяха по... Колко бяха? Да, но... Там бяха много ефтини. Но стандартните, колко бяха, защото Любо ги знаеш? Не, значи виж сега, то много зависи. Много зависи, но примерно да кажем за някакъв матч от... Нали мислехме Аталанта с... Да, ето да. Аталанта Рома, нали, гледах, това ви казвам, информация от официалния сайт на Аталанта. Средна цена на билети беше около сорта на 70-80 евро. Ето. Да, но но с разликата, да, точно, стадион, пълен стадион, Да, атмосфера, и стадион. Известни футболисти. Да. добър футбол. Добър футбол. Нали, Ама само да ви кажа, аз бих предпочел да гледам примерно, да кажем кой, Фратрия и Хевър. Примерно. Много тъп мач между другото. Те как свършиха? 3-1 За Фратрия. за лошите. Много гадно. Навали любимия Хевър. В момента са смисъл 1-1 са, смисъл една победа, една загуба имат. Добре са. Бяха били, сега кой бяха били? 2-0, ама Симитли. Септември Симитли. Да, това са на глас по-удобно. Да, Левски ще ги видим днеска. Как ще свърши мача. Ванка, само да те питам. Ти, защото за Валя съм убеден, че знае, кой е треньора на Сабах? 21 беше на Лудогорец. Валдас Дамбраускас. Валдас Дамбраускас. Ами, там е, че нали, някой ще каже, че познава Левски, защото е играл срещу тях, но Левски от 21 няма нищо общо. Той това си го няма. казва в интервю между другото. Да. Той казва, че всъщност гледа, че Левски са дигнали много нивото, защото той когато е бил, ако не се лъже, са завършили 9-ти в лигата. Точно тогава. След това завършили потвърли 4-ти, 5-ти, нещо от този сорт, обаче в момента Левски са на доста добро ниво. И то наистина е така между другото. Аз смятам, че Хулио Веласкес вече най-накрая спечели сърцата на феновете. И според мен аз не очаквах да стане. Естествено, няма нищо. Тук в България знаеш колко бързо се обръща каруцата. Да. Това е така. 2 мача му и... Но мисля, че в момента той е в добра позиция. Със сигурност, това не може да се отрече. Сигурно се в добра позиция. Намери най-накрая как да кажа? Финните части на отбора. Намери слабостите, намери силните страни на някой футболисти. Със сигурност, но това едно нещо не може да се отрече. В момента най-добре игращи отбор в защита в България като цяло, това е отбора на Левски. Проблема е там, че те не правят положения, не вкарват голове. Да, това е. Също. В България, да. В европейските мачове, да. Все още нямат вкаран гол в редовните 90 минути. Обаче много им върви на 0-0. Да, така е. Хулио Веласкес 4 хикса. Остави Левски. Значи Лудогорец вчера свършиха 0-0. Арда първия матч с Хикс свършиха 0-0. Те и втория матч май свършиха 0-0. Не, 2-2. Втория беше интересен. Черно море, не. Черно море паднаха 0-1 и 4-0. Да, и... Да, това е също. Това е, да, това са. Но няколко мача 0-0. Левски, само Левски има 2 мача 0-0. После с... Ванка, значи, така. Първият матч с Апоел беше 0-0. Втория матч редовно време 0-0. Първи матч с Брага редовно време 0-0. Втори матч с Брага редовно време 0-0. 4-0. Да.
И сега лудогорците правят 0-0. И въобще... Аз тази вечер казвам, че Левски ще бият 2-0. Според мен. Не, 2-0 не мисля. 2-0 не. Ама, Но според не, мен ще бъде с един гол разлика, може би 2-1. Едно нещо. Левски просто не трябва да подценят Сабах, защото подценят ли Естествено. Сабах. За мен Сабах са абсолютно от чергата на Левски. Реално Да, погледнато. със сигурност са отбор от чергата на Левски на 100%. Защото ако не се лъжа, да, точно така, да. Нека сме по-изуитски, да го кажем, от нивото на Левски. Да, Не от чергата нивото. на Левски. От нивото на Левски са, Как, да. как го кажа? Чергата. По-изруцки. Не изрудски, Не. езуитски. И Да. как изуитски? Езуитски, Язуитски. да. Това е тази думичка. Абе, моето момче. Не знам, че ще проверя. Айде, провери и тогава... Така, ние с Ванката продължаваме. Да, ние с Любо ще продължим, пък ти провери Така, какво значи езуитски. Да, за това нещо, което сега ще кажа, не се бъркам. През изминалия сезон в Азербайджан Спечелиха- Сабах са спечелиха спечелили купата на Азербайджан, побеждавайки Карабах на финала, Мгм. което доказва, че реално имат някакви силни страни този отбор. Естествено. И Светло Вуцов в едно интервю преди мача, вчера точно, да, каза, че най-силната страна на отбора на Сабах е, че са много спотени. Да. Разликата между другото, Сабах бият Карабах на финала на купата, а в подреждането, в класирането, може да познаеш, защото ние го гледахме. Да. Това може да познаеш каква има разликата като точки. Карабах с първи, Сабах са Сабах с 5 шест. или 6. 5 или 6, но каква точкова разлика? Предположи. Точно, аз не мога. Да кажем, Аз че- я спомням, Карабах са шампиони, значи да кажем, ако са спечелили, за да ме питате, значи е голяма Така, разликата. и ще ти кажа с колко точки са завършили Карабах. С 94. Значи разликата им с Тория е поне 15 точки. Не, с Стория. чакай сега. С Тория. С Тория е поне 15 Чакай точки. малко. Оттам Чакай, нататък... Чакай една Имаш секунда, до сега шест изваждам какво. класирането, за да сме на 100% сигурни. Добре, сега ще кажа... Ти си говори, абсолютно Иванка. предположение. Понеже... С 89 са завършили. Поне Така ли? 15... Да, с 89, извинявай, И 89. пак, поне 15 имаш от между първа и втора. Това значи, че разликата с Сабах им е около 35 точки. 40 Ей! И една. и една. Ей, много близко бях. Иначе точно 15 точки разликата между първи и Толкова втория. горе-долу, Да. за да ме питате. 41 точки. 40 точки. Ей. Това сти колко? 10? Да, обаче са ги Близо били, 15 и били са ги победи в това. Да, в били са ги купата. на финала. Така че... Да. Тъй, че... Тук мога да кажа между купата на България. Но- Че Любо ще ме наби. В предишния кръг Сабах са играли срещу молдовския Петрокуп Да. и победи. Първия матч са спечелили 2-0, втория 4-1, а пък преди това с кой отбор са играли? С словенския Целя Мгм. и там едно равенство. Първо загуба 2-3 и след това равенство 3-3. Те са били в Лига Европа. Извинете. В Лига Европа първи квалификационен кръг отпадат там и отидат в втори кръг на Лигата на конференциите. И отпадат от Лига Европа, продължават в Лигата на конференциите и днес срещу Левски. Но ще видим. Според мен аз не знам, що си мисля, че пак ще е равен, ама няма да е 0-0, ама ще е 1-1 или 2-2, Според мен нещо е вече трябва да такова. вкарат гол. Да, със сигурност време им е. Сабах би трябвало да Време им е, вкарат гол. време и им е то да се и вкарат. очаква да вкарат гол. Вече ако също Сабах не вкарат, вече тогава ще Но почнат, едно трябва нещо, да почнат да се един притесняват. проблем, поне от това, което чух от интервюто на Светло Вуцов, ако не се лъжа, поправете ме, Кристиан Димитров мисля, че няма да играе в този Мгм. матч. Няма Той да е играе. контузен, нали? Да. Точно така, да. Което е много голяма липса за отбора на Левски. Все Да. пак това е един от, айде да не кажа най-добрия, но втория най-добър защитник в отбора. Те имат смисъл. Погледнато, реално те могат да го сменят с... С кой? Не, смисъл няма като За мен качество, в Левски но... като качество не, но за мен в Левски има няколко човека, които могат да играят централен защитник. Цунами може да Цунами влезне. може да е централен защитник. Така е, Гаспар да. може да влезне. Търдин също, да. Което най-вероятно ще стане това Търдин, най-вероятно днес Предполагам, ще е да. централен Търдин Значи и защитник. постоянно Макун. бъркам Майкон с Макун. Макун. Майкон е нормално. лавия бек, Макун е Да. централния. Но постоянно ги бъркам Майкон и Макун. Постоянно. Те са- И на живо, като ги видя, също ми е трудно да ги различа. Не, има разлика. Да. Макун е То е сплитки. ясно. Майкон е... Не бе. Не. Добре, това няма значение. Вало, той я удари с плитки също. Не е Одег, Той вече не е. Той Не е ли? много отдавна Не, вече не е. Да. Да. Извинете. Алдер, между другото, беше нашумяла някой му беше писал
с това, че били нападнали негови близки и с някакви расистски скандирания и такива, на расистска основа на някакво нападение. И да кажем, че това е наистина недопустимо. Така е. Не. Тези неща са отвратителни, а пък особено вече в... Особено ако нападението е било от фенове на Левски. Това предполагам, че не е било, но Но надали, ако е било, това е безумно. Но да кажем, това е недопустимо. Това е недопустимо. трябва да се изкорени като цяло, не само в България, изцяло това от всички спортове, не само в интересното, футбола. че при нас се случва, въпреки че цялото ни първенство е пълно с чужденци. Така е. И то чужденци от Да, и то най-фрапиращото е, че ето, добре, пример даваме. Има толеранс към това. Даваме пример, окей, нали, не знаем точно каква е ситуацията, но примерно, представете си, фен на Левски на расистска основа обижда футболист на Левски. А това не се случва сам, нали? Давам отново пример, просто не казвам, че се е случило. Да. Това се случва на 90% от стадионите в България. Примерно, давам друг пример. Това аз лично съм го виждал на мачове на ЦСКА. Той аз съм го виждал. Да. На мачове на Спартак. Аз и на Хебър съм виждал. Даже дядовците не изпитват изобщо. Кое е тъпо, но... Тъпо е. Трябва да се изкорени по някакъв начин да се наказва, защото в други европейски държави, като в Англия, в Германия, в Франция, това нещо случили се до животна забрана за ходене на стадион. Да. Което е правилно. Да. Така и трябва. Какво? Може да изкоментираме малко и за другия ни евроучастник, всъщност Арда. За Арда, да. Които противно на всички очаквания успяха да отстранят Хик. Да, и то по доста зрелищен начин. В смисъл, едно на ръка, че в Кърджали завършиха 0-0 и то завършиха 0-0 при положение, че Арда владееха през по-голямата част, даже целият матч. Арда имаха и много добри положения имаха тогава в Кърджали. Именно, и не успяха да вкарат, не можаха да победят, но отидоха в Хелзинки. Да, в Хелзинки. Отидоха там и всъщност поведоха. Нали? Те поведоха 1-0. Те поведоха 1-0. Обърнаха ги 2-1. И в 80 и третата. И 86-та минута Бирсент Карагерен 2-2. Да, и вече и после при Дуспите и там отново ето един български вратар, който показва, че може да спасява Дуспи, Анатолий Господинов. Големи дуспаджи сме. Петло Вуцов и Господинов са много добре. Да, със сигурност. Забих. Ти ли? Да. Нищо не, сега аз лично днеска ги очаквам да спечелят матча. Трудно ще има със сигурност, но има шанс. Мисля, според мен, те не знам, Желгирис не знам колко са. Нали, кално Желгирис. А те са първи. Сериозно? Те са първи в лигата, да. Добре, значи може и да им е трудно. Най-вероятно ще им е трудно. Но това е, че не знаем какво е нивото. Така е. Да, смисъл, Литовската лига... Поне аз така си мисля, че не е много по-високо от нашото ниво. Само едно нещо ще ви кажа. Може би да кажа, че и може би е по-ниско. Желгирис Вилнюс, с които Лудогорец преди няколко години играха в квалификационната фаза на Шампионската лига, в момента са седми в Литва при общо 10 отбора в първенството. Така трябва в България. 10 отбора. Какво ще е? От до година ги намаляваме, стават 14. Спартак няма да са в лигата. Не, ще се запазят. Не. Ако ги намалят толкова. Година ще се запазят, според мен. И сега представете си, от до година 3 варненски отбора. Братрия, Спартак и Черноморе. Тогава ще стане Варна, тогава ще стане града с втория най-много. Да, втория град. Вие в момента мачите втория град с най-много отбори. Заедно с Пловдив. С два сме... То кой друг отбор? И Пловдив има. Пловдив има два. Ботев и Локо. Локо играха бараш миналата година. За оцеляване. Знам, ще го взеха. Ако влязат, дано да влязат. Дано. Що не? И Бургас пак остава без отбор в първа лига. Така е. Нямат пари двата отбора. Особено стадион... Как му беше името? Лазур? Да. Не. На Лазур е на Нефтохимик. Да, точно така. На Черноморец какъв беше? Убий ме, не мога да ти кажа, сега ще проверя. Сега ще проверя, Ванка, ти продължавай. Стадиона на Черноморец, по
поправи ме ако греша. Той ли беше този, който е много разрушен в момента и кажа, че не може да се използва? Въпреки това го ползваха на Купата на България. Да, Черноморец е. Нали на Черноморец, да? И аз мисля, че е на Черноморец. Лазур иначе е бил много красив стадион преди. На Нефтохимик. Да, използваха го на Черноморец стадиона. Да, ето това в момента представлява стадиона на Черноморец Бургас. Да, много разбит. Много разбит, много трибуляции. На стадион Лазур, това ще ви излъжа преди колко години е било, но Ботев Пловдив, там са играли квалификации за Лига Европа, когато, ако не се лъжа, Мари Стоилов е треньор с Штутгарт. Аз това казвам, че Лазур специално е бил много красив стадион. Да. И много добър стадион за това време. Но сега и двата стадиона са абсолютно занемарени. Лазур, на Лазур не му трябва толкова много, за да се реновират, за да се направи отново да стадион. Да, но отбора е никъде. Нека продължиме към трансферите. Към трансферите. Малко международна работа. Малко да изчезнем за минутки от българската действителност. Да, да избягаме от българската действителност. Това е едно от най-яките моменти. Продавахте Дарвин Нунес, те да. И само да ти кажа, още се очудвам колко много пари ще вземем за Дарвин Нунес. Колко бях? 54 милиона евро чисто, без бонуси. С бонуси може да стигне до 65 милиона. Това си е по-днешки обер. Въпреки чек, за колко купихте? За 80. 30 милиона загуба. Не. Ако стигнат всички бонуси 65, което пак... На фона на представянето да. Много добре. Okay. Но все пак Но чисто финансово така, със сигурност, но все пак като си има предвид, че не забравяйте, взима го арабски отбор. Така е. Друг отбор нямаше да даде толкова много пари и точно заради това Наполи се отказаха да го вземат. Днеска беше с нощи, по-скоро днеска сутринта беше представен Хюминсон в LAFC. Да. ФК Лос Анджелес. И Томас Мюлер отива в Ванкувър Whitecaps. Да. Честно ви кажа, за сон ми е много тъпичко. Тъпичко ми е за сон. За мен няма какво повече да даде в Англия. Да, погледнато реално да. Той... И мина му периода, в който беше свързан с трансфери в Реал Мадрид и в най-големите отбори. Това за мен лично е най-голямата грешка. И това е, че така и не спечели нищо. Не. Успя. Лига Европа. Лига Европа. Да. Пак да е нещо. Пак нещо е. Виж сега, той поне успя да спечели трофей с Тотнам. Така е. Хари Кейн замина тогава спечели. Да. Да, факт. Важното е, че е спечелил. Да, така е факт. Да, той влезе в топ 10 на реализаторите на клуба. За всички времена. Той е 10 години. Да, днеска понеже писах в обект за него. И нали, за Томас Мюлер няма какво толкова да кажем, което не е казано през годините. Той е от футболистите, от футболистите, които никога не е бил известен с това, че е чак толкова, нали, от най-световно ниво, нали, от най-високо. Но винаги е поддържал едно наистина много високо ниво. И то винаги е бил на правилното място в правилния момент. Така е факт. Един типичен пример е финала на Шампионска лига 2012 срещу Челси. Точно така. Въпреки, че губят финала тогава, но той наистина си е жива легенда. Да, със сигурност. Лука Модрич отиде в Милан. В нашия любим Милан. Да. Вало, ти какво ще кажеш за този трансфер? Лука Модрич. То не е трансфер. Чакай малко преди за трансфера от тебе. Не, на свободен трансфер, да. За Лука Модрич ли? Да. Ще е супер ненужен. Защо? Реално погледнато към опит. Трябва им. Но за мен няма никакъв смисъл в това Милан, каквото правят това лято. Да. Значи, ще продадеш Тео Ернандес. Единственият хубав трансфер е, че взеха Стопиян. Факт. Ще продадеш Тео Ернандес, продаваш Райндърс. Искаха да продават Манян. Искаха и Ляо. Да. Какво ще направиш от този отбор? Нали? Те в крайна сметка Ляо най-вероятно ще остане. Да. Той Менян остава. Но и взимаш Модрич, който е на 40 години. Аз много харесвам Модрич. Много ме кефи. Уникален футболист, със сигурност. Обаче в крайна сметка е на 40 години. Това е като с Леброн Джеймс. Леброн Джеймс е невероятен в баскетбола, обаче е на 40 години. Няма за къде вече да съм мърда от Лейкърс. Според мен е една от причините, поради които Милан взеха Модрич, е, че Милан нямат лидери в отбора си. Така е. Нямат лидери в отбора си и един такъв човек може да им помогне страшно много. Златан. Така е, да. Но ето виж, тогава Златан помогна страшно много. Страшно много помогна и Милан спечелиха и титла с него. Факт. Дано и Модрич да донесе една титла на Милан, Да.
Ще ме Съмнявам съмня. се. Но... А отдеве, където Ванката каза за Кристиян Димитров, той е в групата също. Сериозно? В групата е, да. А, Пътува с... добре, съжалявам. Пътува с Левски. Да, Да, да. Той може да е в групата, може да е контузен. да, само Да. казвам, че е в групата. Да. Не знам дали ще играе вече. Да. Най-якият трансфер е за Люк Де Йонг. Ей, да, човек. Това Да, много това се ми изкефих. напълни душата. Много И се на мен изкефих на много ми това. хареса. Много. Значи, да Много е обясним, готино така. Люк Де Йонг, който беше в ПСВ. ПСВ, нали, познат с времето му на нужния му трансфер в Барселона. Барселона. И в Севилия, че е Да, и играл. в Севиля че е играл, да, но е преминал в Порто като свободен агент. Но интересното е, че нито един спортен журналист от тези, които занимават с трансфери, нали, от Фабрицио Романо, Давид Орнстайн, Дейвид Орнстайн. да, както искаш, Джан Лука Ди Марцио, ако искаш. Да, така е. Никой, нито един човек не каза дума за този трансфер. То просто стана. И точно едно, както едно време, буквално са на представянето на отбора, Супер Порто яко. Супер яко. представиха Люк Де Йонг като ново попълнение. Много- И всички бяха в шок. Аз гледах едно видео, където той излиза от тунела и едно дете е супер очудено. Да. Той се разплача. От От кеф. От кеф. Не, това е много яко. Аз наистина съм много за така да почна да ги правят неща. Но аз бях гледал... Окей съм новините да отразяват, нали, вече, че трансфера смисъл е разбран, Осъществен, договорил се и така нататък. Ама да има спекулации за по 3 месеца той ще ходи в този отбор. Както е сега в момента положението с Исак и Ливърпул. Да. Същата работа. Аз така ляво го чакам в Байер Мюнхен цяло лято. Да. 2 месеца. Така е Луис Диас дойде. А Луис Диас, в смисъл, нали, за Луис Диас се заговори за 2 седмици, Байер Мюнхен пратиха 2 оферти. Аз Оп, смятам, готово. че всичко започна от Роналдо, като отиваше в Саудитска Арабия. Защото Не, тогава- не преди бих това казал, го не е бих имало. казал. Даже от преди това. От трансфера на Роналдо в Ман Юнайтед, когато се завърна в всъщност, Юнайтед. да, правилно. Така че да, това е наистина много... Това е уникален начин да представиш играча и ето, че Порто успяха всъщност да покажат, че всъщност журналистиката не... Мисъл, могат да излъжат журналистите. Не да излъжат, И, да заблудят. Да заблудят, да. Само да ви кажа на нещо на мен. Това ми излезна по случай трансфера на Люк Де Йонг. Порто какво са направили, за да Аз не- това ще да казвам, да. за да не разберат спортните журналисти, че реално трансфера се случва. Аз не знам. За медицинските му прегледи не са го картотекирали като футболист, а като играч по хамбал. Да, и също, Дали? също когато са правили срещи или за договорки и са ги правили на случайни места. Винаги. В ресторант, в... В Старбъкс. Примерно. В Старбъкс. Примерно, Отиваш да. и гледаш Де Йонг. Примерно. И Люк Де Йонг с спортния директор на Порто Вилас Бош. Да, пълно в ресторант, в кафене, в нечия къща. Винаги е било на различен... Парка. В парка. Винаги е било на различно място, за да могат да избягат от това. Което всъщност, като замислите... Супер е готино. Супер готино. Готино, обаче също време много Много странно как... Няма как да избягаш от... То е трудно да го скриеш това. Да. И наистина шапки долу за... На мене ми излезе също една информация, надявам се това наистина да не е така, че реално Фабрицио ако Фабрицио Романо е знал, защото ми излезе такава информация, че той е знаел, но от уважение към Порто не е обявил за трансфера, за което ако е така, е било на него. Да, не знам. По мене не е знаел. Според Наистина се не е надявам да знаел, не е защото знаел. ако е знаел, щял да каже. Да, със сигурност. Да. Това си е реклама за него. Така, да. Още какво Исак? Исак? Ще стане ли? Няма ли да стане? Ще го вземете ли? Ще изхарчите ли знам. още 130 милиона за... Не знам дали ще стане. Но, Ванка, едно нещо искам да ти покажа. За това, което ми мрънкаше, че много Ливърпул само харчели. Виж сега. Аз няколко пъти сме си говорили с тебе, че аз го разбирам, чисто икономически го разбирам защо е позволено. Нали? И защо им се получава, и защо никой нищо не може да им каже. Но аз за друго ти споря. Аз ти споря, че 150, не са 150 милиона, 130 милиона за Вирц. Колко бяха? Евро. 130 милиона са. Нещо такова. Нещо от този сорт. С всички неща може да стане 130 милиона. Да, около 130 милиона. За мен, за Вирц, са прекалено много пари. Добре. Имаш други опции. Това се е водил поне 2 епизода. Да, така е. Но- Така че, аз това се мъча така. Не, че нямате право да харчите пари, защото в крайна сметка вие не сте харчили, Ливърпул не са харчили пари от колко?
Реално това. последният... Така да се охарчат, нали? Да се охарчим това. Да, не да купите трима играчи нямам за по 20 милиона. Не, последният път, когато дахме повече пари за трансфери, беше когато взехме Макалистър, Собосла и Гравенберг. Точно. Но пак не са били някакви, нали, не сте дали 150 милиона наведнъж. Да, тогава общо за всички матчи излезе нещо от сорта на 160-170 милиона за 3. Така че аз напълно разбирам икономически защо се случва това и защо няма никакъв проблем. Но е факт, че в момента изхарчате много пари за реално погледно за 4 играчи. 3. Айде. Фримпонг, Керкес. Керкес и Фримпонг не са толкова скъпи. Реално погледното. Керкес ти е 50 милиона. Фримпонг ти е 35 милиона. Уго Екитике е с всички неща може да достигне до 90. И ако вземете Исак, още 130 Флориан Виртс е 130. И още 130 за това. Да, така. Не, виж са, аз знам, че много пари са изхарчени. Да. Така е, но едно нещо. Има едно изказване на Джерард. Това са оказали много други хора през години. Построй си покрива, докато още свети слънце. Така е. Аз го виж колко мъдро. Построй си покрива, докато още свети слънцето. Аз пак разбирам го, но аз никога не съм бил фен на купуването. Моля, ти си фен на Сити Майна. Кажи ми, кога последно, освен Грилиш, Сити са купили някой за над 85 милиона? Аз не ти казвам това, но пак харчите много пари за трансфери. Да, но са 10 играча. Примерно. Да, брат, но едно нещо, Ванка, но едно нещо. Аз не подкрепям, аз нямам нищо против многото трансфери за адекватна цена. Имам против да вземеш, и не е тук към Ливърпул, а по принцип, имам против да вземеш 3 за по 150 милиона. Всичко това се изкриви от трансфера на Неймар в ПСЖ. Да, знам. И за това нещо са виновни ПСЖ, реално. Такъв е пазара. Не, виновни са арабите. Да, факт. Арабите са виновни, да. За съжаление, да. Да. Нямам никакъв проблем с многото трансфери, имам проблем с 3 човека за 150 милиона. Всеки. За такива вече, да, това вече е прекалено. Даже и за 90-100 милиона пак са много пари. Наведнъж да ги даде за един човек. Но ето сега, говори си, че Манчестър Юнайтед най-вероятно ще дадат 90 или 95 милиона за Бенямин Сеско. За мен този човек е Бенджамин. Бенджамин Сеско. Бенджамин Сеско. Бенджамин. И на мен ми звучи Бенджамин ми звучи по-хубаво. Да, ама е словенец. Знам. И за това е Бенямин. За мен е Бенджамин. Бенджамин. Да. Бенджамин е по-як. Но не знам защо хората искат да отидат в Манчестър. И аз това не мога да разбера. Нали, тук сме за Ман Сити и за Ливърпул. Нали, ще кажете, че сме баяст, че сме пристрастни, но аз обективно не мога да разбера. Имаш опция. Валю да каже, има ли някакъв... Не, според мен също няма смисъл. Имаш опцията Нюкасъл, които ти играят Шампионска лига. И Манчестър Юнайтед, които едва не изпаднаха през миналия сезон. И ти избираш Манчестър Юнайтед. И това се случи и с Брайан Бемо. Защото и Брайан Бемо имаше шанс да отиде в Нюкасъл. Не, Юнайтед. Давам ти ситуация. Имаш избор между Манчестър Сити и Манчестър Юнайтед. Имаш избори между Интер и Милан, примерно. Нали, знам, за Милан сме, но нали, реално погледнато. Интер. Да. И ти, вместо да отидеш в Ман Сити и в Интер, ще предпочиташ да отидеш в Милан и в Манчестър Юнайтед, защото имат история. Каква е логиката? Разбирам, исторически отбор невероятен. И едно нещо не забравя. Обаче да гледаме реално в настоящето. Така е факт. И друго нещо ти не забравя и Олд Трафорд в какво окаяно състояние е този стадион. Стадиона, остай го, това е вече такъв, то е последствие. Вече друго. От цялата немарливост. Да, нали, стадиона е най-малкият проблем. Те имат пари, голям отбор, ще се направят нов, нали? Те ще се правят нов стадион, така или иначе. Да, ще се правят цирк. Да. Но наистина не знам защо. Не знам защо Любо отново се кара на Вало, че играе пасианс. Вало! Да. Спри го този пасианс, бе, човек. Аз ви слушам. Така ли се прави подкаст? Да. Но наистина не може, защото някой би искал да отиде в Юнайтед. И това са хора, дето имат потенциал. Айде, Мбемо и от неговия ранг футболисти напълно ги разбирам, защото Мбемо не е световна класа футболист. Да, и Куня също, да. Има 20 гола в крайна сметка в Висшата лига, но голяма въпросителна. Но не го знаеш как ще играе сега в голям отбор, ако те си голям отбор, въпреки че представянето им не е като за голям отбор на Man United. Не го знаеш как ще се представи за Man United и така е. Как ще му се отрази напрежението.
Дами и господа, Толкова. толкова от днеска. За след един месец За след един месец пауза, мисля, че добре бяхме, а? поговорихме си. Ванката отбеляза пак ЦСКА успя. Няма как, няма как. Вало поигра малко пасианс. Да, и не Не, можах няма си мина нивото. Загубих си парите и сега ЦСКА. трябва да чакам един час да... ЦСКА-то. Не казахме. ССК това си. Преди да закрием. Айде. Въпреки хаоса в ЦСКА и въпреки това, уволниха Павло Нога. Алелуя. Разкараха Илиям Купър. Алелуя. Спортният директор Илиям Купър. Сега остава да се разкарат махна. и Радослав Златков и аз ще съм най-щастливия човек на света. Има много проблеми в ЦСКА. Да. То буквално мога да си направим единствен епизод с ЦСКА. Искате ли? Аз между другото съм съгласен за това. За проблемите в ЦСКА. Добре, трябва да си викнем някой Ще ЦСКА. Добре, ще го намерим. Айде. Деян Веселинов ще. Ако се съгласи, Кой? Деян Веселинов. Деян Веселинов. Ето тук Добре. отправяме покана към Деян Веселинов. Ако, да дойде на ако гост. случайно ни Ако слуша, случайно слуша. много ще сме щастливи да ни бъде гост. Да. Той ще каже едно експертно, истинско, обективно мнение, Да, извън факт. позициите на мен и на Вало към Да. Любо. И ако пък дойде заедно с Динко Гоцев двамата, Да. тогава ще е още по-добре. Наистина. Наистина, ето, отправяме покана. Ако ни чуят, наистина ще сме много щастливи. Тема за друг епизод. Да. ЦСКА, някой ден ще си говорим за ЦСКА срещу Левски. Като Добре. дойде Айде. дербито, като дойде време за дербито, ще направим Добре, епизод да, специално за факт. дербито. Добре, благодарим ви, Благодарим че ви. слушахте Да, и до благодарим нови ви, че срещи.